Здравейте. Съгласни ли с реформите в Конституцията? Искаме да се снимаме с вас. Съгласни. Ще видим. Заповядайте. Аз съм се подписа и нашата група ги подкрепя, така че... Милионериче, не се подигравай ти. Давай, да те по-дълбоко имаш пари. Давай. Не. Крепите ли? Не. Защо? А как е вашето име? Защото тези реформи ще доведат до по-голяма политическа зависимост на съдебната власт от парламентарното мнозинство. Колко за колко? Съгласни ли сте с реформата? Да, на съдебната реформа, това е. Ало? Сте съгласни? Не съм. Не сте съгласни. А как се казвате? За какво не съм съгласен? С реформите в Конституцията търсим 160 човека. Защо не 200? Или пък 150, 50. По-добре. Защото 150 не става, господин депутат. Ще трябва повече. Имате работа. Съгласни сме. Искате ли вие да се снимате с нас? С вашите колеги? Охно? Това е с Конституцията. Да, точно така. Категорична подкрепа. Тоест вие ще гласувате против? Да. Здравейте, вие съгласни ли с реформите в Конституцията? Кой не всичко ще се направи? Наблизо сме.